Аре бе! Вие на вакансия ли сте или какво? Толкова за 3 дена се седя, снимай, бе. Снимай колегата. Колегата. Ето тук масичка. Кажи, Роска, нещо. Алкохол, цигарки, онанизъм, здрав и бодър организъм. Аре, даш чай, нали искаш да снимам? Ебане! Скубане, драпане! Чичилчиня. Ева места. Ложата на Бестмен. Ложито. Ложето. Ложито. Ложето. Алоха. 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 Ай, Леха. Ай. Здраве. И аз да те... Здраве. Тук пият кафе. Това е венското кафе. Я да го вия. Венското кафе. Грозче, а? Двойно експресо. Експресно от ходилни. А? Всеки седи, защото... Всеки погледне, защото трябва да сходим. Трябва да сходим, Има време, има. Всеки погледне, защото посърите в парки ходите. Аре, скокни вътре. Давай. Скачай. Скачай, аре. Толкова неща. Жената тук за нас е бата.